Със съставането на акта за втори път на територията на община Стара Загора бяха приложени разпоредбите на променената наредба 1 за обществения ред и сигурност. Текстовите бяха гласувани на априлското заседание на Общинския съвет. За първи път властите са били сезирани от екип на телевизия СКАТ за развиването на нерегламентирана религиозна дейност на публично място, за което също е била наложена санкция на свидетели на Йехова. Те са изключително опасна секта, известна се злоупотреба с човешкото нещастие и вяра, реагираха наскоро членове на Атака и ВМРО. Страни като Русия, Гърция, Кипър и Испания са обявени за опасна секта и са забранени. В тяхно лице хората виждат реална заплаха за човешкия живот. Най-чести жертви стават възрастни самотни хора, особено ако са собственици на имот, младежи и деца, които са саможиви и са травмирани емоционално. Хора в депресия и други, които са психически нестабилни и незапознати с опасността, скрита за туш безобидните библейски изрази, също стават техни жертви. Получили неочаквано внимание, дребна материална помощ или морална подкрепа, тези хора чистосърдечно отдават душите и свободата си на пасторите. Специалисти наричат религиозното формирование псевдорелигиозна търговска организация на тоталитарен принцип с елементи на езичество, прикриваща се зад християнски образи и концепции. Емисарите на сектата са изключително агресивни, стремят се да изолират човека от неговата среда и да го подчинят на определен пастор. С помощта на всестранните си заповеди организацията контролира поведението, а оттам и съзнанието на своите членове. Тя се ръководи от най-голяма група лидери, които деспотично и безапелационно определят нейното вероучение и политика. Пасторите и приближените до тях хора принуждават подчинените си да им дават всичко, каквото и да означава това.